Пеца, Здрасти. какво правихме до сега? Разтоварихме тук пилети. Така. Пофали ги, кай, че са най-хубавите, малко реклама. Така. Ани, най-хубавите, нали? Да, най-хубавите. Вече пета-шеста година взимаме. Пета-шеста година взимаме Идеално. от тях от септември. Доволни сме много. Браво! И така. И даже гледам и парички държиш. Да. Сега, Пеца. Кажи, бат. Така, слушай внимателно. Давай. Като видиш червено, даваш. Като видиш зелено, спираш. Какво е това? Като видиш червено, даваш. Като взима. Светофара не може да е, той е най-обратно. Така. Познато тук. Като видиш червено, даваш. Като видиш зелено, спираш. Това аз сега. Дарли, бенаки. Бен, рапидо. Зетно испанец, сега ще говорим на испански. Es una pregunta para nosotros. Cuando ves verde, tiras. Cuando ves rojo, no, cuando ves rojo, tiras. Cuando ves verde, paras. ¿Alguna maquinaria? Es maquinaria. Това е някаква машина. Не е машина. ¿Qué maquinaria? Ще ти дам жокер. Давай, батка. За ядене. За диня! Малки е позна. Диня, браво, шампане! Като видиш червено, ядеш. Като видиш зеленото, спираш. Жив и здрав да си! Жив и здрав, Пеца. Чао!